През цялото видео седа ето така. Да, мале помислих, че не снимам. Слава Богу, снимам. Здравейте и добре дошли обратно в канала ми. Аз съм Ася, за всички от вас, които попадат за първи път на мое видео. Ако се чудите, прочитайки заглавието на видеото, дали съм наясно с кой сезон сме, да, наясно съм, знам, че сме юни месец. Просто ми се искаше да направя две отделни видеа, тъй като имаше много неща, които си накупих за есенно-зимния пролетен сезон. Има и много, които са само за лятото. Тези за лятото естествено са повече, защото то тепърва идва. Така че не се притеснявайте, ще има видео и с нови придобивки за лятото. Но ми се щеше да не умесвам дебели с летни и тънки дрехи, затова реших да направя отделно. Надявам се да ви бъде интересно и да нямате нищо напротив, да ви покажа няколко неща, които съм носила изминалите месеци и които предстои да нося може би от септември нататък. Знам, че обожавате тези видеа, така че много ще съм благодарна, ако се абонирате за канала и дадете един лайк на видеото. Иво нещо отново започна да почуква, не знам дали чувате, но няма да му обръщаме внимание, нека си работи човека. Да. Отидох да му се скарам и кучетата направиха целите ми дънки в кал. Та сега ги забърсах с мокра кърпа, защото те също са част от днешното видео и трябва да ви ги покажа. Надявам се, докато стигнем до тях, да се изсъхнали, да ги видите в някакъв приличен вид. Това беше интрото, с което исках да започна, а сега нека преминаваме към дрехите. Както виждате, те не са много, има няколко ризи, има едно яке, рокля, но всичко ще видите след малко. Започвам от ето тази закачалка, на която има две неща, но ще започнем с якето. Това е една дълга риза, по-скоро яке тип риза на H&M в размер M. Взех си я от техните намаления. Аз имах такава риза, която беше обаче по-къса и малко по-прошарена и я продадох и супер много ме яд, защото много си я носих и наистина много ми харесва как седят тези ризи. Буквално с всичко могат да се носят и на мен са ми супер удобни. Аз обичам точно такива оверсайз дрехи, така че много се харесвам именно с такава. Тази лично ми харесва повече от предишната, която имах, така че много се радвам, че си я намерих, защото първо, че е по-дълга, второ, че цветовете са по-незадължаващи и наистина може да носите всичко. Нази чат пат не се комбинираше с някои неща. Но пък беше по-дебела. Вижте тази отвътре каква е материята. Унази беше ватирана отвътре и беше една идея по-топла. Но иначе седи много яко. Вие естествено ще видите и близки кадри. Но много яка. И откакто съм си я взела, защото все още не е много топло навън и аз чат пат, честно да ви кажа, си я обличам и си я нося, така че вече няколко пъти излизах с нея и ми е супер-супер удобна. Та това е нещо, което със сигурност ще нося много през есента. Ето така, тук ще оставя, за да ви покажа нещото под нея на същата закачалка, просто не ми се слагаше друга. Това е един черен панталон, между другото в това видео ще видите. Аз забравих единия черен панталон. Сега се връщам. Да, исках да ви кажа, че в това видео ще видите цели 4 черни панталона. Не знам какво ми стана, но нямах такъв, който да ми харесва. Започнах да купувам. Един, втори, трети, четвърти и малко прекалих. Но пък вече имам всички кройки на черен панталон, които някога биха ми потрябвали. Така че съм много доволна. Първият е на Zara в размер M, но съм го взимала от втора употреба. От Мания го взимах, от моя любим магазин на Ботевградско. Панталона е супер запазен. Много, много, много хубава кройка. Отзад има един единствен имитиращ джоб. Ето така изглежда. Материята не събира косми, което за мен е супер важно, защото си бях взела един, който върнах
именно заради това. Много е лека материята, с леко по-висока талия е. Абе, седи много готино, така че съм много доволна, че си го намерих. Виждате, супер, супер изчистен. Нека продължим с най-любимия ми черен панталон, който бях забравила и който е на Пинко. Това е най-хубавия черен панталон, който аз някога съм имала. Ето, по този начин изглежда. Просто е жесток. Материята отново не събира никакви косми. Много е хубава, плътна, пада тежко, в същото време е лекичък, отдолу е с подгъв и има като ръб отзад и ръб отпред. Също има много яки детайли на копчетата. Виждате какви са. Това всъщност са единствените два детайла, които този панталон има. Иначе отново е супер изчистен. Ето, по този начин е ръба и отзад го има по абсолютно същия начин. Съвсем деликатен надпис на ципчето отзад и е в размер 42, ако не се лъжа. Нещо обаче не си отговаря, тъй като на мен ми е абсолютно точен. Ето това е, не знам дали ще може да намерите модела. Много, много, много ми харесва този панталон, да. EU36. Аз помня, че точно това гледах, защото беше само един единствен номер и си викам сега в 36, в принцип не влизам. Аз съм 38, казвала съм ви го, но викам хайде, ще рискувам. И наистина ми е точен, много се радвам, че си го намерих този панталон. Наистина е жесток. И е най-хубавия, който съм имала към момента, така че това ми е определено фаворита от днешното видео, въпреки че има още две неща, по-скоро три неща, четири неща, които много-много ми харесват, но ще ги видите само след малко. Взех си едно ето такова елече, което да нося на триза. Знаете, те бяха супер актуални. Това ми хареса, защото самият цвят е много симпатичен, малко по-широко е, с лека полуяка е. Той е на марката Minimum, в размер S, на около седи. Ето го етикета. Какво да ви кажа? Супер е, мисля, че беше... Да, има 37% вълна, така че на допир е доста мекичко, удобно и ще видите как седи и с риз. На мен лично много ми допада, аз имам много такива бежови дрехи за есента и за зимата, така че със сигурност ще има много с какво да го нося. То не е толкова интересно, така че нека да преминем направо към следващото съкровище. Това е една рокля, която е жестока. Просто много ми харесва кройка, цвят, детайли. Наистина роклята е страхотна, поне според мен. Много ми харесва как седи. Направо се влюбих в този модел, като я видях. И нямаш как да не си я купя. Леко ми е широка, но толкова много ми допадна, че нямаш как да не си я взема. На марката Маш в размер 40. Знаете, че те са известни именно с техните модели от Tweed. Имат супер много неща от Tweed. Аз съм почитател на марката от известно време и много, много ми харесват почти всичките им неща, които предлагат. Така че съм много доволна, че успях да си намеря тази рокля. Тя е доста плътна, с 3/4 ръкав, късичка е. Копчетата са сребристи и са с тик-так закопчаване, така че много лесно се облича и съблича. Много ми харесва тази рокля, много ми допада това, че самите нишки са такива, чакайте да ви покажа, с леки отблясъци. Ето така. Много е готина тази рокля и супер много се радвам, че си я намерих. Тя е също един от фаворитите ми в това видео, така че със сигурност ще ви допадне как седи и съм сигурна, че и на вас много ще ви хареса. Любимец номер 3 е един уникален гъщеризон на марката Кан.
който е дълъг. Това е един жесток гъщеризон. Ще ви оставя линк отдолу, ако ви харесва и бихте искали да си го вземете. Моят е в размер M и ми е леко широк, но както виждате е с коланче, което се пристяга, така че може да си го пристягате и да си го нагажете спрямо вас. Долу е с ето такъв прав крачол. Ето така, не знам дали се вижда. Отпред има много яки детайли. Ето тези копченца. Отпред копчетата са много яки. Като цяло е жесток гъщеризон. Аз съм го взимала от Remix, но както ви казах, наличен е в момента в About You. На ръкавите също има ластик и е супер елегантен, но в същото време може да го носите и с някакви по-спортни обувки надолу. После ще ви покажа как седи, но е много интересен и много як. Единствено не ми харесва, може би, цвета много, защото изглежда като леко избелял. Нека ви покажа, по-скоро вие ще видите близки кадри на дънките, за да не свалям камерата надолу. Това са едни дънки от Review, които са ми малко, даже не малко, доста големи и леко дълги, но много ми хареса модела, хареса ми цвета и реших все пак да си ги взема, ще ги занеса на шивач, тъй като много ми се влачат отдолу и може би виждате на камера как са леко мръсни. Въпреки че съм ги изпрала, те пак като им се набие мръсоти, като се влачат постоянно, стават за нула време. Та много ми хареса цвета, хареса ми модела, затова реших да ги взема, не бяха и скъпи, така че ще си ги занеса на шивач и ще си ги нося. Те са много подходящи и за лятото, тъй като са доста светли, така че за по-студените дни смятам, че ще са супер. Мале, помислих, че не снимам. Слава Богу, снимам. Така, продължаваме нататък с още един черен панталон, който обаче е на такива бели чертички и вици на марката Naked. Той е тип клин, много хубаво седи, отново е купуван от Мания. И какво да ви кажа за него? Хареса ми, просто баща ми и Иво ми казаха, че много добре ми седи, вие така сигурно нищо не виждате, но реално той се разкроява ето по този начин отстрани и наистина седи така по тялото, долу съвсем леко се разширява и седи доста приятно. Материята е много свободна, доста еластичен, така че това е нещо, което е малко по-така базово и няма да задълбавам. Преди да ви покажа и следващия черен панталон, мисля да ви покажа нещо малко по-интересно. А именно ето тази риза, с която бях качила стори и получих страшно много въпроси от вас, откъде е. Ризата е на Zara и размерът е S от аутлета на Zara, който ви казах в едно от предните видеа и в TikTok. Има аутлет на Zara в Мега Мола в Люлин, който се казва номеро 1 и там има много неща от по-стари колекции. Доколкото знам, има и на Бершка и на Страдивариус. Та ризата е от там. Това е артикул, който аз гледах и се чудех дали да си взема. Гледах го и на последните намаления на Zara. Много исках да си го взема, но постоянно беше изчерпан и просто не пускаха номера и така и не си я взех. Но ето, имаше две единствени бройки. Една в S размер и една в XL и аз взех S-ката. Много ми харесва тази риза. Перата са супер ефирни, много е готина за някакво излизане. Просто седи жестоко и е един от любимите ми артикули. Носих я вече на едно събитие на NYX. Като говорим за нестандартно, взех си една жестока риза отново на марката Крас. За първи път я чувам, никога до сега не бях виждала тази марка, но отново тази риза я намерих в Мания и просто като я видях, не се влюбих, а следващото много ми хареса, цветово, материята ми хареса, модела. Виждате какъв голям ластик има ето тук на ръкавите, горе на яката, лек буфан ръкав имаме. Приближавам, за да видите каква е материята и да придобиете малко повече представа. В размер 38 е, вече съм я носила няколко пъти
И наистина е също една от любимите ми находки. Просто по някой път се чудя как си ги намирам тези неща. И се чувствам голяма късметлийка, като си намеря нещо толкова яко. Преди да ви покажа и следващата и последна риза, ще ви покажа и панталона, за който ви споменах, че също е от същия магазин. Аз имам такъв клин, който е отдолу с ластик, с тази материя. Панталона е отново на Zara и това ми е най-удобният клин, който носи вече 2 години, не се е съсипал. И като видях, че имат същия панталон, който е с цепка, ето по този начин отзад, веднага го видях, между другото в размер L, защото беше един единствен, но честно казано ми е удобен, широк ми е леко отгоре, надолу е по мен, което е супер, така че на този етап даже не мисля да го стеснявам. Но имайте предвид, че може би е леко умален. Отзад има два имитиращи джоба и материята му е много яка. А между другото има ето този ръб отзад през цяло, което също е много яко. И последното нещо за това видео е една риза отново Zara, която обаче си взех от Mania. Естествено, както може би забелязвате, аз вече почти от физическия магазин не пазарувам. Единствено, ако си поръчам нещо от Fashion Days или от About You и някакъв такъв по-голям сайт, но наистина аз в мола не съм ходила от страшно много време и да ви кажа честно, нямам и нужда, защото си намирам много по-яки неща в вторите употреби, в разни сайтове, като гледам промоции и така нататък и предпочитам по този начин да пазарувам, вече тотално почти се отказвам от бързата мода, както и да е, това беше едно лирическо отклонение. Това е една много яка риза в цвят крем, много е официална, ето тук има да си я завържете отпред и копчетата са много яки. Ето такива с маниста. Чакайте да се приближат, за да видите. Ето това са копчетата. Много-много са готини. Материята също е доста приятна. Тя беше чисто нова с етикет и е в размер M. Късичка е. На ръкавите отново има такива копченца. И седи много-много-много семпло, женствено и особено за офиса ми е чудесна. Така. Това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, ще се радвам да се абонирате за канала и да цъкнете един лайк и да пишете коментар. Благодаря, чао и до следващия път!